Здравейте, скъпи зрители! Аз съм Десислава Благоева и днес си говорим за една много интересна тема – любов и секс. И има ли любовта връзка с духовното? Каква е връзката между любовта и секса? Така че за целта разчитам на помощта на психотерапевта Орлин Баев. Здравей и добре дошъл! Здравей, Деси! Много се радвам пак да съм тук в БНП ТВ. Приятно ми е да съм тук с тебе и с зрителите на тази телевизия. И аз се радвам, че прие поканата. Каква е връзката наистина между любов и духовност? Всъщност духовността е самата любов. Любовта това е духовността. Духовността не е нищо друго, но самата обич. Как можем да имаме духовност, ако нямаме обич? Не можем просто. Любовта е това, което споява нещата. Любовта е това, което произвежда термоядрените реакции в Слънцето, звездите. Това е, което държи Вселената цяла. Това е лепилото на този живот. Любовта е нещото, което кара перото на писателя да се движи, което създава творчество. Любовта, това е мощта, която е вътре в нас и която създава в нашия живот тяга да продължим. Любовта ни дава щастие, любовта ни дава защо да продължим, любовта ни дава смисъл. Ако нямаме любов, живот става просто нищо, липсва, пуст, дупка, едно празно пространство, в което заживява тъмнина. И като няма любов, има просто сух разум, суха логика, която някои приемат за истински човешкото в човека, но аз не мисля точно така. Логиката, разумът, левият мозък е просто като един гайчен ключ, инструмент за проява на истински духовното и човешкото в нас, на любовта в нас. И логиката е много хубав инструмент, но ако няма любовта, която да движи логиката, това става една бездушна логика, една логика, в която живее само студ и дори жестокост. Примерно това може да се види в нашия живот сега. Вижте просто света наоколо. Дали имаме в нашия живот, в нашите мисли, чувства, живот, преживявания, действия, достатъчно обич в нашия живот? Имаме ли я? Ако я имаме ли я към нашия брат, към нашия ближен, към себе си преди всичко, след това и към другите около нас? Ако я имаме, тогава бихме живели от позицията на аз съм, а не аз имам. И като живеем в тази позиция аз съм, това е една много висша позиция всъщност. Това е същината на духовните учения, същината на религиите, да сме. Да сме. Това в Индия се казва Сохам, аз съм. Аз съм духът, аз съм любовта. Любовта, която знае как да живее този живот и защо да го живее този живот. И ако я няма нея, търсиме заместители на щастие, заместители на смисъл. Няма ли любов, почваме да искаме от другият, да получиме малко грижа, внимание, почваме да се вкопчваме. А не трябва ли напълно да изчезне от нас егоизма, за да може да изпитваме чувство на любов? Егоизмът, егото, това са нашите мисли, чувства, преживявания, тяло, мозък, биология. Няма как на 100% да го няма. Ние сме в тяло на бозайник и в това тяло на бозайник преживяваме през неговите механизми, които са биологични, психични, и на 100% да нямаме его, това не е възможно според мен. Егото обаче може до някаква степен да се смири и да резонира с духовността, да резонира с любовта, да бъде един добър проводник на любовта до някаква степен. Егото, метафорично казано, е като животно, кон. И то е добре да бъде язден от неговият господар, любовта, духовността. Няма ли го този господар, ако връзката с него я няма, или ако егото язди любовта, тогава нещата не са добре. Тогава са с главата надолу и това често се наблюдава в нашия свят от най-високо до най-ниско ниво. За съжаление.
Влюбване и любов различно ли е? Влюбването е биохимична реакция в мозъка и оттам в цялото тяло. Това е експлозия от химия в мозъка. То е като пиенето, влюбването. Няма как да си влюбена вечно, няма как да имаш влюбване за много дълго време, може да трае месеци, година, малко да се повиши, да намалее, но общо взето влюбването е малко като виното. Пиеш го, за малко ти е хубаво, но бързо свършва това пиене. Мозъкът няма как дълго време да издържи на повишената невромедиация на влюбването. То е за малко. То е просто чувства. То е взрив от радост, от привързаност. Може да има връзка с любовта. Може да има връзка с любовта и то е нещо прекрасно. Аз не казвам, че това е нещо лошо. В никакъв случай. Но като цяло то е един продукт на тялото. Много приятен, като хубавото хапване, като хубавата сексуалност и те също така могат да бъдат част от преживяването на любов, както и всяко друго нещо в този свят. Но самото влюбване не е точно любовта. Любовта е много по-фина, много по-тиха, много по-продължителна. Тя е преди всичко принцип и състояние на съзнанието. Любовта е преди всичко чувстване, преживяване на сливане с човека в тебе. И ако сме в допир с любовта, влюбването също може да бъде преживявано качествено различно. Тогава ние сме влюбени, но знаеме, че сме влюбени. Наблюдаваме собственото си влюбване от позицията на любовта. На тихият спокоен вътрешен зрител, който сме развили допира с него в медитацията си, в молитвата си, в психотерапията, на която сме ходили, може би. И тогава влюбването може да бъде преживявано качествено. То може наистина да послужи като инструмент на любовта. Както и всяко друго действие в този живот, както и всяко друго преживяване в този живот и чувства и мисъл. Но самото то не е любовта. То е част от нашата телесна химия. Дори в новите наръчници на заболяванията, на психичните синдроми, то ще бъде включено като синдром. Синдрома на влюбването или от този сорт. Още не е много ясно, но в МКБ новият брой, новото издание, влюбването, доколкото знам, и в DSM-5, това е от щатите наръчника за заболявания, влюбването ще бъде вътре. Той ще бъде не точно заболяване, но синдром или в спектъра на неврозите. Защото в него се губи връзка с реалността. Аз четох една статия, че американски учени от Ню Йорк и Ню Джерси са правили проучване, сканирали са мозъка преди да навлезе в стадии на романтичната бомбонена любов, така да се каже. И са стигнали до извода, че романтичната любов е биологична потребност, докато сексуалното желание съвсем се различава от романтичната любов и нямат нищо общо. Ти как ще коментираш това нещо? Всеки ли наистина има потребност от биологична любов? Да. Романтична любов. Веднага ще го коментирам много простичко. На езика на биохимията. Влюбването е силно покачен на допамин в мозъка с мощно от отделяне на ендогенни вещества на щастието, ендогенни опияти. Докато влюбването или романтичната любов, въпреки че в нея има и тези вещества, е преди всичко окситоцин. Това е веществото на безусловната обич, която примерно майката има към нейното дете. Това е веществото на любовта сама по себе си, любовта, която не зависи от това каква ще бъде реакцията на другия човек. Както майката може да люби нейното дете въпреки
неговите действия. Въпреки че то може да бъде лошо, да плаче, да се тръшка или да прави глупости, като е по-голяма, майката го обича. За тази любов, която учените се нарекли романтична, аз я наричам безусловна. Стои едно вещество, химическо вещество, което се отделя примерно при раждането, но не само. Това вещество го има и при мъжа, и при жената. То се отделя много мощно в дълбок процес на сливане със себе си, медитация. Окситоцинът. То е биологичното вещество на висшата любов. Това означава ли, че медитацията може да замести романтичната любов, която тя липсва? Не. Всяко нещо си има място на този свят, в този живот. Тук сме, за да си го живееме този живот. Медитацията е един директен път към себе си. Аз лично много обичам медитацията и тя е доказан инструмент за постигане на нива, на преживяване на любов, на мъдрост, истинност, светлина и радост, каквито в този живот трудно могат да се преживеят по друг начин, но в същото време ние сме в този живот. И живейки този живот, ние имаме приятели, приятелки, ние преживяваме и секс, ние преживяваме и влюбване, преживяваме и си ходим на работа и така нататък. Така че не, медитацията няма как да замести нашия живот, защото тогава тя би била бягане от нещата. Но в момента, в когато няма тази любов, то защо пък не медитация, докато се появи следващата? Тогава медитацията за малко би била сублимация. Сублимация на липсата на любов. По някакъв начин, да. Но според мен нейната роля не е точно и само това, да сублимираме чрез нея. Да, това е така. Но не само. Медитацията е преди всичко в самия живот и нейната роля не е да ни дръпне настрани от реалният живот, но да въплатиме духовността във всяко най-малко действие. Да чувстваме и да виждаме истинността, мъдростта и величието на този живот в най-малките неща. А как да обичаме? Как? Със сърцето си, с душата си, с духа си, с своя ум, със своето тяло по всякакъв начин. Това го пише и в Библията. Възлюбете Бога с целия си ум, сърце, чувства, тяло, мисли по всякакъв начин. Любовта в нашия ум, това е една светлина, това е едно преживяване на виделина. Това се преживява реално, като сме в допир с любовта. Нашият ум става светъл, спокоен, силен. Мислиме много по-бързо. Паметта става бляскава, директно се вадят с много по-голяма скорост паметовите следи. IQ-то се повишава. В чувствата ни любовта представлява чувство. Да, това е нашето добре познато чувство на хармония, на жизненост, на доброта. Просто ни е приятно в този живот. Радваме му се. През тялото любовта е състояние на здраве. Здраве, в което живееме с сила, с вдъхновение. През тялото любовта е да ни е хубаво в тялото. През тялото любовта е един добър биохимичен шейк в мозъка. През тялото любовта е един добър ендокринен баланс. Също така. Тя има биологична база, така е. Тя има биологични корелати любовта. Но любовта не е само тялото. Според мен. Според моето скромно мнение, любовта е нещо повече от тялото. И надживява тялото. Дори смъртта. Някои хора твърдят, че само сексуалните отношения могат да прераснат в любов, а други твърдят обратното. И, например, Фройд казва, че любовта е преднамерено сдържана сексуалност. Ти как ще коментираш това? Фройд казва, че любовта всъщност, според него е сублимация на сексуалността и че когато сексуалността не се задоволява директно, според него, той си има своето си мнение, както и аз и ти. Според него любовта е сублимация на сексуалния нагон, на нашето либидо.
И то е прав до някъде, защото либидото е дълбинно свързано с любовта, е неизменна част от нея. Но това, което той не вижда, е другата половина на нещата, че всъщност либидото или сексуалността е една конкретизация на любовта в нас, на духовността в нас. И че като нямаме връзка с духовността, тогава с любовта, която е в чист вид, тогава и нашата сексуалност просто няма начин да се употребява качествено. Тогава се превръща секс заради секса, което се практикува масово като спорт в съвременния живот. Точно Не, че да е питам, нещо лошо. любов без секс или секс без любов? Ако трябва да се избира между двата варианта. В този живот се наблюдават и двете. Както виждаме, много масово практикуваме секс без любов. Това го има масово в съвремието. Прокламира се в порнокултурата, която сега живее масово. Също така се наблюдава и противоположността. Аскети, които пробват да практикуват любовта в чист вид, без проява на сексуалността в нейния телесен вид. Според мен, нито едното, нито другото е правилното проявление на любовта, според мен. И тялото си има мястото, и сексуалността е част от любовта. Отличният вариант както е и любов и любовта, секс. в нея има сексуалност също така. Те са като двете страни на една монета, нещо повече. Да, сексуалността се сублимира, въздига се до любовта, както казва този велик психиатър от миналия век, Фройд, но в същото време любовта слиза до секса, нещо, което той не го вижда явно. Тоест и двете си имат мястото. Ние сме и телесни същества, докато сме в това тяло, но сме и духовни същества. Не сме само какво тялото. представлява междуличностната любов? Любовта между човека и човека, между мъжа и жената, между майката и детето, между приятелите, обектната любов, както се казва в школата на обектните отношения. Междуличностната любов е също проява на любовта. И тя е също така между тези двете, които споменах току-що, между сексуалността и нейната сублимация и любовта в духовен вид и нейното слизане, конкретизация до либидото. В нашия съвременен свят какво се получава? Често човек иска от другия човек да го обича. Иска. Дай ми любов. Искам да ме обичаш. Искам да ме обичаш. Моля ти се, обичай ме. Което е едно просене на любов, едно вкопчване в другия човек. Често, защото вътре в такъв човек, който се вкопчва, има бездна, празнота. И той има нужда някой да му дава отвън, едно пълнене на тази бездна. Но чрез другия, любов отвън. Ако не е готов, тогава той не е виновен, предполагам. Се получава като и какво в се получава? нашият Какво трябва да се получи? ежедневен живот се получава това взаимно дърпане, искане, и ние сме като бутилки, които се пият една друга. Пиеме се, аз пия тебе, ти пиеш мене, докато има какво да си пиеме. И като свърши, като си изпиеме и последната капчица обич в нас, тогава тръгват караниците, тръгват скандалите, тръгват катаклизмите в семейната система. Така че, според мен, ще цитирам по памет великият български мъдрец Петър Дънов. Като се съберат мъжът и жената, между тях трябва да стои Бога. Богът е просто символ, метафора, една думичка за любовта, друга дума за любовта, Бога, както се казва, Бог е любов. Ако между мъжът и жената стои любовта, ако всеки един от тях има допир до любовта в самия него си, вътре дълбоко в душата си, ако вътре в човекът живее този мъдър
център от светлина, сила от благоуханието на щастието на любовта, тогава всеки от нас има една относителна самостойност и от нейната позиция той не иска толкова от другия, но е готов да дава без да иска като слънцето, като извора. Тогава ставаме същества, които дават. Ние сме като големи дървета, под които могат да се подслонят по-малките птички, морните пътници. Ние сме като един студен извор, от който другите могат да пият. Ние сме като огън, който може да разгори други огънчета без да загасва. И в това няма няма никаква липса, няма никакво изтощение. Едно малко огънче може да разгори милиони други огънчета. И то самото да си гори. Слънцето, то дава постоянно без да иска. То не се интересува дали дава неговата светлина, неговата сила, неговият живот, мъдрост и обич на добрият, на лошият, на мъжът, на жената, на животното, на растението, на минерала. То дава. Слънцето дава. Слънцето просто строи тази мощна сила, без да търси да му се връща. В този дух на разсъждение, като сме в едно вътрешно сливане с нас си, с нашия вътрешен селф, с любовта, тогава ние ставаме като едни малки слънчица. Светим. Ставаме по-добри. Светим. Точно тогава хората искат да са наоколо ни. Точно тогава имаме приятели. Някой казва, искам да имам приятели, трудно ми е да съм с другите хора, не искат да общуват с мене, ама те са виновни, те трябва да ме търпят. Няма такова нещо. Нали? Хората ще бъдат с теб. Да. Аз ще да питам, нали? Според мен, другият човек, който не отговаря на чувствата на противоположния пол, според мен няма вина. И обаче как да постъпи човекът, който изпитва тази любов и която не му отговаря на да чувствата? си довърша мисълта. Тогава, като даваме нашата любов до някаква степен безусловно и не търсиме толкова да получиме от другия, т.е. не го дърпаме, не го смучеме, не сме като някакви пипалца, които искат още и още смучат от другия. Дай ми любов, като не сме виснали на шията на другият. Тогава тази наша сила почва да се чувства от другите хора. Чувства се и тогава ставаме център на притегляне. Притегляне и ставаме като магнити за другите хора. Те искат да се топлят на нашите лъчи. И тук всеки според степента си на сила, която строи от него. Ако имаме малко любов, малко сила, ще имаме и по-малко приятели, и по-малко желащи да се топлят на нашите лъчи. Но ако сме мощни излъчватели на тази сила, на любовта, тогава, където и да сме, това се чувства от хората. Чувства се от тяхното несъзнавано. Ние ставаме едни чистачи на души. Нашето собствено съзнание се разширява, пречиства личното несъзнавано, но нещо повече, прониква в колективното несъзнавано. Прониква там и ние ставаме като едни, образно казано и малко смешно, чистачи на души, на чисто вътрешно, но и външно. Просто присъствието ни в този свят действа благотворно на хората. Можеш ли да повториш това, което ме пита преди малко? Просто не си бях вършил мисълта. Исках да дам един пример. Мъж харесва жена, която не му отговаря на чувствата. Или обратното. Обаче той или тя много настоятелно продължава да го преследва. А пък другия не е виновен, че не изпитва същите чувства. Просто няма взаимност. Да. И тогава какъв съвет ще дадете за този, който е влюбен? Често са идвали при мене хора,
по-често жени, които дават заявка, аз искам той да се влюби в мене, направете нещо, хипнотизирайте ме, изпратете някакво послание, обайте го, някаква магия, нещо такова. Леле. Което... Това говори ли, че са слаби? Това е посегателство върху волята на човека. Не искам да коментирам дали има такива методи или не, но такова желание не е правилно. Ако другият човек не иска да бъде с нас, нужно е да си научим урока по непривързаност. По непривързаност и да захванеме нашият канал за получаване на любов към непреходното. Там в дълбочината си, където изворът на любовта постоянно тече. Тогава ще има много желаящи да получат от нашата любов, да пият от нашият извор. Тогава няма да сме искащите, молещите се за дай ми, моля ти се, няколко капчици любов, ти малкият мъж или малката жена, нали? Дай ми няколко капчици любов, защото съм жадна, защото съм жаден. Дай ми, моля, за тебе всичко и така нататък. Това говори, че този човек просто няма любовта в себе си и той иска от другия като просек. Това е. Не казвам, че това не се получава. Аз съм бил в тази ситуация. Нормално е, хора сме, малки сме, слаби сме. Нормално е. Но ако другият човек не иска да има любовни взаимоотношения с нас, това е просто нужно да спрем попълзновенията си към него и да го преодолеем. И да намерим любовта дълбоко в нашия дух като сила, дълбоко в нашите души като принцип, в нашите чувства като това преживяване на радост, което идва просто от самия живот и не зависи от нищо друго. Тогава ние пак можем да обичаме другите. Но ние имаме много какво да дадем. И тук стигаме до даването и любовта. Любовта преди всичко дава. Дава, тя е един поток от светлина, който строи отвътре навън. И източникът на тази любов не е във външния човек. Външният човек може да бъде стимулатор за събуждане, катализатор на тази любов, която вече е в нас. Но тя не идва от външния човек. Не идва от малката жена срещу мъжа. Не идва от мъжа някой там Хикс срещу жената. Външният човек е само катализатор, евентуално, на любовта, която е в тебе. И това да се захващаме прекалено много за външния човек говори, че имаме какво да учим още в този живот, че имаме да мъдрееме, имаме да ставаме по-свободни. Темата за свободата, това е друга тема. Ако обичаш, тогава можеш да дадеш свобода на своя партньор. Можеш, да. А какъв трябва да е човекът? Колко дълбоко трябва да обича, да може да даде тази свобода на отсрещния? Има една поговорка, ако разтвориш вратичката на кафеза на птичката, тя литне и се върне, тогава тя е твоя. Ако я държиш в клетката задържана, затворена на сила и тя стои там, защото е заключена, примерно от твоята ревност, тя не е твоя. Тя е затворник на твоята любов, защото това не е любов, всъщност, това е ревност. Да. Като спомена преди малко питането си, през съзнанието ми пробягна концепцията на Юнг, един друг велик психиатър от миналия век, за мъжът, жената и тяхната вътрешна противополярност, за контрасексуалните комплекси анима и анимус. За това, че всеки мъж вътре в себе си има една вътрешна жена и че всяка жена вътре в себе си има един вътрешен мъж. И в съответствие от степента на развитие на връзката с тази вътрешна полярност се проявяват и външните връзки. Доколкото ние сме се умели да въздигнем степента на преживяване на анимуса, на анимата вътре в нас,
до такава степен привличаме и мъж и жена около нас. Външният човек резонира с това наше вътрешно психодинамично отношение на нас самите като вътрешна личност. В юнгианската психология това се нарича пътят на героя. Доколкото този вътрешен герой, примерно при мъжа, е съумял да сублимира себе си, да мине през съпротивите, през страстите, през трудностите на змеят, на този свой вътрешен дракон и да стигне до замъка и да освободи своята вътрешна принцеса, анимата си, до толкова мъжът може да привлече и качествена жена. Доколкото неговата собствена вътрешна връзка с неговата вътрешна жена е качествена, до толкова той привлича и външна жена. В базата си, сега ще обясня, приказките. Те са метафори на вътрешни преживявания. Магичните приказки. Повечето приказки аз съм се удивявал как всъщност те не са за деца, те са за възрастни хора и за да ги разбереш изискват невероятно много психологични познания, усет, интуиране и дълбочина на мисълта, на чувството на вътрешния духовен живот. Анимата на мъжа Юнг образно я дава на няколко степени. На най-ниско ниво това е майченият образ, майченият комплекс. Каквато е майката на мъжа, това е един вътрешен импринт, отпечатък на взаимодействията на мъжа с майката от ранните години. Съответно, често мъжът в живота си търси жена, която резонира с този майчен образ вътре в него, майченият интроект. Това става несъзнално. Както и жената пък търси бащиния си образ, несъзнално. На някакво ниво анимусът преминава в лошото момче или лошото момиче. Като сме малки, търсиме в мъжа, примерно, ако си жена, търсиш в мъжа силният мъж, който си взема на всяка цена, който е груб, който е директен, брутален, но си взема лошото момче. На по-високо ниво анимусът в жената преминава в мъжът съпруг, вече един много по-мъдър мъж, който може да осигури някакви блага, мъжът бизнесмен, мъжът, който държи на семейството. И на още по-високо ниво се стига до духовността, един по-духовен мъж. Но не всяка жена достига до там, защото не всяка жена е развила анимусът си, нейната вътрешна връзка с анимуса си до такава степен. Както и не всеки мъж е стигнал до анимата си като любов, като Божията майка или като любовницата, като сливане с любовницата като чиста любов отвътре в себе си. Това са велики теми, между другото, и те не са нови. Юнг просто ги взаимства от древната наука на посветените, на ученията на индуизма, на тантра, на йога, на школите от Индия, Санкхья Веданта, Адвейта Веданта, така нататък. Там се казва, че взаимоотношението с Бога в те минава през няколко нива, като баща, като приятел и като любовник. Любовница, това е вече най-висшето ниво и сливане. Юнг ги дава по по-разбираем западен начин, така че нашият ум да ги приеме през призмата на някаква относителна научност. Пак казвам относителна, защото това не е твърда наука, но това е психология от по-висш тип. Това е аналитичната психология на Карл Густав Юнг, един наистина велик мъж от миналия век. Кога един човек е готов наистина за зряла връзка?
Доколкото Защото е всеки готов. има връзка, Да, да. но според мен не всеки е готов за тази Доколкото връзка. човек е преработил вътрешните си травми, вътрешните си напрежения, конфликти, преживявания от ранни години, вътрешните си заблуди, погрешни концепции, които живеят в него и спират преживяването на самостойност, на щастие, на смелост, на автентичност, до каквато степен ги е преработил, до такава степен този човек е готов и на истински зряла връзка, защото в тая връзка ние проектираме себе си. Нещо повече, ние проектирайки себе си, караме другия да се идентифицира с нашата проекция и да се държи спрямо нея. Това е механизмът на проективна идентификация от психологията, постулиран от Мелани Клайн. Един наистина богат за разсъждения и богат като динамична наситеност на вътрешните взаимодействия механизъм. Но това са големи теми. Това са големи теми, които в 40 минути предаване няма как да бъдат разисквани. Просто загатвам някои от тях. Това са теми, които могат да бъдат говорени с часове, с дни, с месеци и върху тях се пишат дебели книги. То така. Любовта е въобще велика тема. Любовта е велика тема. Ние ще продължим за любовта и секса. И за двете теми ще говорим и в следващото предаване пак, защото не може да се изчерпи темата само с едно предаване с 45 минути. Какво ще кажеш за сексуалните фантазии? Доколко са полезни те и къде е границата? Понеже темата е любов и сексуалност, само искам да спомена, че днес преди всичко се спрях на любовта и много малко на сексуалността и на връзката между любовта и сексуалността. Предполагам, че следващия път ще се спра преди всичко на сексуалността и нейната връзка с любовта. Но има такава връзка и тя е директна. Любовта и сексът са като течението на една река. Горе в извора си тя е чиста, това е любовта, долу вече е в устието си тази река има някакви наноси, примеси, това е сексуалността. По отношение на фантазиите, ние сме хора и имаме фантазии общо взето. Добре е да се фокусираме върху партньора си и да преживяваме сексуалността с него, а не с образа на някой си там, който сме гледали, или някоя си, докато правим любов с него нея. Но в съвремието, тъй като сме заливани от всякъде, по всякакви канали с образи, често се случва, че по време на сексуален акт си фантазираме нещо. Това е така. Наистина е така. Няма нищо лошо според мен. Няма нищо лошо, стига да имаме любов и към човека, с когото го правиме наистина. И може да бъде като един вътрешен стимулатор, но не в прекалена степен, защото все пак правим любов с този човек. Да. Може за малко в някаква степен, но ако само на фантазията разчитаме и тя, която ни носи възбуда, това вече не е провал добре. на връзката. Ще има, да. Да. Това ще означава, че човека не ни резонира с нас в никаква степен и така нататък. Ако има начална връзка между двама човека, един, който е духовен, а другия абсолютен материалист и не вярваш в духовното, връзката им е начална и тя не може да продължи вечно, ако единия не се опита този, който вярва в духовното, да научи и партньора си да повярва, за да бъдат заедно. Как може да го научи? Да го възпита, да повярва в духовното? Не мисля, че трябва да го учи и да го възпитава. Или просто няма смисъл и по-добре се разделят и всеки да си търси всичко е много лично. Себеподобния. Всичко е много лично, Деси. Другият си е личност и ние сме личност. Ако другият преживява света, живота през призмата на груп материализъм, това е негов избор. Ние нямаме право на сила да му вменяваме някакви начини на мислене и на възприятие на този свят. Както казваш, ти някога стават разминавания. Но до някаква степен, ако единият от връзката е по-здраво стъпил на земята, а пък другият е по-духовен, става едно допълване.
Не е нужно винаги това да е разминаване. Често се получава така, че в една връзка жената е по-духовна, пък мъжът е по-здраво стъпил на тази земя и въпреки, че външно не проявява пряк интерес към духовността, вътрешно е качествен човек. Всъщност, духовността не е просто четене на някакви книги и да се интересуваш от някакви школи и учения. Тя е начин на живот, на преживяване на света. Тя е да правиш добро, да си човек, да си качествен. Затова някога няма разминаване. Някога няма разминаване. Някога Аз малко неправилно си допълване. поставих въпроса. Духовността наистина, тя в нас самите, в сърцата си, така че в собственото си сърце. Но аз исках да питам, ако единия е по-повърхностен, не само материалист, въобще повърхностен човек, а другия е по-духовен и целеустремен, тогава какво правим? дали биха могли един от друг да се научат нещо или Биха правим, могли. или се разделят? Биха могли. Ние сме с някой в една връзка, защото се учиме взаимно. Ние сме като преподаватели един на друг. Учим се един от друг, дори от трудностите си, от грешките, от неприятните преживявания и от хубавите преживявания. Но това дали искаме да се учим, това е вече друго нещо. Ако искаме да се учим, се учиме. Някога се учим. Но често съм чувал заявката от жена, примерно. Аз 20 години пробвам да го променя и не успявам. А защо пробваш? Защо пробваш? Ти не си гуру на този човек. Той не иска да се промени и ти пробваш чрез манипулация, чрез всякакви методи да промениш този човек. Това не е добре. Ако той иска, да, тогава се получава. Ако не иска, просто си правиш изводите, заключенията и ако е нужно, връзката някога не е нужно да продължава до безкрай. Някога стават разминавания, това е така. Ако някой е прекалено плитък, ако нямаме зони на допир, ставаме съквартиранти. Ставаме съквартиранти, нещо като договор по гледане на деца, връзката става търговия. Давам ти и чакам да получа, става като партньорско банкиране. Влагаме в човека депозит от чувства, от средства, от финанси и чакаме да получаваме някаква лихва от него, което не е любов и няма никаква любов в такава връзка, но това е масово. Да се живее като съквартиранти и да живеем на базата на търговско-емоционални взаимоотношения, а не на истинска любов. Това е масово, така е. И тук вече двойката си решава дали да се раздели или да продължи да живее по такъв начин. Всеки лично си решава. Сега има връзки от нов тип, брак, в който живееме заедно, но имаме любовници и така нататък. Всичко вече е възможно. Зависи как виждаме нещата, как възприемаме нещата. Аз мисля, че не бива да съдим. Минаваме сега през времена, в които всичко се променя. Нравите, възприятието за света, за нас самите, за семейството се променят много мощно, много бързо и ние самите не сме наясно на къде, в каква посока. Сега стана модерно хората живеят без брак, без подпис. Така ли е по-добре или по времето на нашите родители, което задължително е трябвало да има подпис? Трудно е да се заяви ясно, точно и недвусмислено какво е добре. По-добре би било да се пита по-добре за кого. Защото сме хора, всеки от които има индивидуални начини на чувстване, на възприемане, психични модели. Т.е. това, което е добро за един, би било лошо за друг. Еликсира за един би бил отрова за друг, така че да кажем, че с брак е най-добрият вариант или без брак, това ще бъде много общо казано. Индивидуално е. Фактът е, че минаваме през някакви неща. Добре, разбрах. А може ли да има чисто приятелство между мъж и жена? Това ми е последния въпрос, за съжаление времето ни Абсолютно. притиска. Аз мисля, че може. И че мислене от типа на мъж и жена няма как да бъдат приятели, не е зряло мислене. Мисля, че може, да, 100% може. Това е.
Искам да благодаря на зрителите на БНП ТВ и надявам се пак ще се видим. Тогава темата ще бъде сексуалност и обич. Сега беше любов и сексуалност, а тогава ще бъде секс и любов. Хубав ден ви желая. И като обобщение аз мога да добавя, че според мен правенето на секс дава наслада, а правенето на любов дава смисъл. И не е важно колко пъти си правил секс, важно е, специално към тинейджерите се обръщам в момента, важно е поне веднъж в живота си да си имал щастието да правиш любов. Така че замислете се над тези думи и съответно над всички думи над Орлин Баев, които каза той днес. На вас ви желая прекрасен, изпълнен с положителни емоции и с любов ден.